вас е диджей Теди Джорджо. Час пик. Да не ващаш тук. Спа център Акватера. Твоето кътче за отмора в Пловдив. Горголица. Парна баря, Киже горголица. китайски и финландски масажи. Специална обстановка и невероятно релаксиращ ефект. Спа център Акватера. Хармония и наслада за духа и тялото. Новия спа Акватера на старото място. Релон център. Телефон 032 655 255. Акватера. Този четвъртък, 24 юли в клуб Студио Хикс за вас ще пее Елена Паришева. Елате на купона с хубавата Елена в клуб Студио Хикс. Летният хит на Пловдив. Специално за всички Елена Паришева този четвъртък в Студио Хикс. Телефон 0888 200 715. Матраци Тет. Марка номер 1 в България. Открива представителен шоурум в Стара Загора, малко. който ще откриете пълната гама продукти с марката Тет. Стара Загора. Кръстовището на генерал Столетов и доктор Стоянович. Телефон 088 6434. I like girls. La like girls. La like girls. La like boys. She like all the boys. She la like boys. She la like. I love your style. I love your style. Your style. I love it. You're making me smile. You're making me smile. And make me smile. Make. Shake your body. You dance to my body. You dance to dance body. Dance. В ритъма на сърцето. Вероника. Кажи, че аз съм първата, последната и всичко невъзможно вече съм ти дала. За тебе ставам ръсната и черната. Не спирай да ме правиш влюбена. Кажи, че аз съм първата, последната и всичко невъзможно вече съм ти дала. За тебе ставам ръсната и черната. Не спирай да ме правиш влюбена.
вече го направи. Поискай нещо, кое рискувам го, кое не съм ти дала, вземай го. И сякаш вечно тебе съм изгубена, било напълно грешно, вече го направи. Поискай нещо, кое рискувам го, кое не съм ти дала, вземай го. Кажи, че аз съм първата, последната и всичко невъзможно вече съм ти дала. За тебе ставам русата и черната, не спирай да ме правиш влюбена. Кажи, че аз съм първата, последната и всичко невъзможно вече съм ти дала. За тебе ставам русата и черната, не спирай да ме правиш влюбена. Радио Вероника. Ритъмът на сърцето.